10 училища в Хасково ще приемат първокласници през новата учебна година. Едно от тях е Христо Смирненски. Тази година тук са планували 5 паралелки с по 22 деца. Като бройка са 110 деца. Веднага искам да кажа, че ако дойдат повече деца, възможностите са отново за 5 паралелки с един завишен процент от 10% да станат децата вместо по 22 по 24, за да направим 120 деца в 5 паралелки. Подаването на заявления за първо класиране започва от 22 април и ще продължи до 28 май включително. Предвидели сме и 5 занимални за онези родители, които имат желание децата им да бъдат на целодневна организация. За да бъде класирано детето обаче, то трябва да мине определени 5 критерия със съответните точки. Деца от районно училището по постоянен или настоящ адрес 35 точки. Деца с някакви увреждания над 50%, 25 точки. Деца, които са завършили нашата подготвителна група, 15 точки. Други деца от семейството, които са тук, каки, батковци, 15 точки. Деца или дете с без родители, с починали родители, има точки 10. Близост и последен критерий, близост до месторабота на някой от родителите. Даже да не отговарят на нито един от критериите, родителите могат да подадат заявление в училище Христо Смирненски, защото миналата година са останали много свободни места. Обявяването на резултатите от първо класиране ще е на 3 юни, а записването на приетите ученици ще е от 4 до 7 юни. На 10-ти ще бъдат обявени свободните места за второ класиране.